Здравейте, фенове на световното кино! Аз съм Роза Антонова, а вие сте с поредният епизод на Светът на филмите. Останете с нас, за да разберете кога Джони Деп е изгубил девствеността си, кой филм е гледан от над 600 000 души на Балканите и още много интересни факти. Генезис не може да бъде разказан, а трябва да бъде преживян. Кинг Конг. Победителят от днешната ни загадка е Марина Драгомирецкая. В това предаване има една географска неточност, която сме поставили. Ако познаете коя е тя, може да спечелите чаша с логото ни. Генезис е от редкият тип филми, които са изградени върху изключително оригинална и новаторска идея. Най-сходният аналог като реализация и въздействие, който можем да открием в случая, е Матрицата. Но тук лентата съчетава много повече жанрове, емоции и въпроси в себе си. Сценарият е феноменален и изисква максимална зрителска концентрация и внимание през цялото време. Първият един час е изцяло встъпителен, в който действието се развива по-бавно и цели въвеждане и изясняване на сюжетната линия. Втората част обаче е наситена с преживявания и динамика, които на моменти дори може да изтощят аудиторията. С течение на времето, усещането за реалност и сън се размива тотално, както за главните герои, така и за нас, зрителите. Продукцията е поредният шедьовър на режисьора Кристофър Нолан, чието творби винаги се характеризират със своята дълбочина и висока стойност. Част от примерите са филмите Мементо и Престиж. Актьорската игра също е на изключително ниво, а Леонардо Ди Каприо в ролята на Дон за пореден път опровергава критиците си и се превъплъщава в поредната си сериозна и ангажираща роля. И когато всички си мислим, че вече няма с какво да бъдем изненадани, предстои финалът, който ни засипва с поредната доза въпроси и очудване. Верен на своят стил, Нолан завършва с отворен край, като оставя развитието на историята изцяло на въображението ни. Това пренася продукцията далеч извън киносалоните и го превръща в публична дискусия и тема за разговори. Колкото и да коментирам и анализирам продукцията, няма да успея да изчерпам всички послания, заложени в нея, защото Генезис не може да бъде разказан, а трябва да бъде преживян. You mustn't be afraid to dream a little bigger, darling. Преди да стане кинозвезда, Джони Деп съвсем не е имал скучно ежедневие. На 12 години започва да пуши. На 13 прави секс за първи път и започва с наркотиците, когато е на 14 годишна възраст. Хавър е поредният френски филм, който ще ви представим в нашето предаване. Продукцията е изградена върху солидарността между хората в едноименния град, които с риск за собственото си бъдеще защитават африкански бежанец. Главният персонаж в историята е обикновен мъж от най-бедният квартал, който работи като ваксаджия и едва успява да издържа себе си и съпругата си. Случайната му среща с младото момче го кара да заложи собствената си сигурност, за да успее да му помогне да се укрие от властите. От този момент нататък Марсел, изигран от Андре Вилмс, поставя личните си желания и трудности на заден план, за да успее да осъществи рискованата си идея. Сюжетът е интересен и хвърля поглед върху нарастващият проблем с емиграцията, особено в Западна Европа и отношението на коренните жители към бежанците. Филмът е високо оценен от критиците, които най-вероятно виждат в него поредният шедьовър на Аки Кауrismäki. Ne sors pas. N'ouvre à personne. Ne m'appelle pas monsieur.
Но в случая ние ще ви дадем малко по-различна гледна точка. Сюжетната линия е изключително мудна и монотонна и на места Хавър меко казано доскучава и става труден за гледане. Актьорската игра и самите реплики също създават флегматична обстановка, която би подразнила дори най-спокойният и уравновесен зрител. Препоръчвам ви да не се влияете от прочетените положителни коментари за филма и ако не желаете да изгубите 2 часа от времето си, изобщо да не започвате да го гледате. Най-вероятно този стил ще допадне на феновете на режисьора Kaurismäki, но като цяло филмът не е създаден, за да добие популярност по нашите географски ширини. Барат е наситен с типичния сръбски черен хумор, който ни залива още от началните надписи, в които можем подробно да видим обидните наименования, които използват различните балкански народи, за да опишат своите съседи. Освен комичните ситуации във филма, могат да бъдат открити множество скрити послания, които се разкриват постепенно пред аудиторията. Въпреки че на пръв поглед продукцията може да бъде категоризирана като комедия, в нея са заложени може би най-сериозните проблеми, които са на дневен ред не само в Сърбия, а и в целият регион. На първо място, това е разделението и омразата, породени от разпадането на Югославия и войните, които последваха смяната на режима. На второ, нетолерантността към различните етноси, религии и сексуалност. 3 dana curilo iz mene, pa žili. Kako će kao zeć? Toliko mi je bio simpatičan, bilo mi je žao da ga rok. Ujo! Ljudi, ja tako... Режисьорът Сърджан Драгоевич е избрал най-въздействащият и находчив начин да предаде тези послания на зрителите, а именно чрез неподправен хумор и сатира. В лентата са представени косовски албанец, хърватин, босненец и сърбин, които допреди 15 години са воювали един срещу друг, а сега са обединени и сплотени, за да защитят човешките права на геовете в западната ни съседка. С всяка изминала минута от филма, главните герои откриват, че всички те споделят сходни интереси и виждания за живота и разбиват собственото си стереотипно мислене. Горещо ви препоръчвам да изгледате Парад, защото той е от рядко срещаните филми, които могат да ви разсмеят до сълзи и едновременно с това да ви накарат дълбоко да се замислите върху отношението си към околните. Знам, to ste vi, Srbi, tako? Podelit ćemo se u parove. Hoćeš da ja, Azema? Jeste vi pederi? Ne. Zakuni se, moja zvijezdo sreće, Rekli smo jedan normalan i jedan peder. danas niko. По време на заснемането на филма Боен клуб, Брат Пит счупва един от зъбите си. Той така и не го поправя до края на снимките, защото сметнал, че така характерът му ще придобие по-автентичен вид. Миграцията на Паламуда силно контрастира спрямо останалите съвременни български филми и то главно заради своя сюжет. Сценарият не е изпълнен с хиляди истории, през които зрителите трябва да преминат за 2 часа, а е много семпъл, което го прави толкова разбираем и приятен. Продукцията разказва за надеждите на обикновените българи, които се борят с суровата реалност и въпреки всичко са заредени с енергия и са запазили чувството си за хумор. За разлика от останалите родни ленти, тук героите не са взети от крайна безнадежност и отчаяние, породени от тежките условия, в които сме принудени да живеем всички ние. Миграцията на Паламуда ни показва как дори най-трудната ситуация може да бъде разведрена и преодоляна с помощта на близките ни хора и, разбира се, известна доза хумор. Цялостната визия и операторска работа са на високо ниво
Но няма как да не обърнем внимание на факта, че Христо Мутафчиев разкрива актьорските си възможности на максимум и си партнира перфектно с Стефан Володобрев. Младите Владимир Зомбори и Никола Стоянов, за които това е дебют в киното, прекрасно изиграват персонажите си и представят мирогледа на следващото поколение. Филмът не беше прожектиран по големите кина, но силно ви препоръчвам да го изгледате не само заради по-рано споменатите му достоинства, но и заради факта, че това е последната роля на един от най-емблематичните и незабравими български актьори – Велко Кънев. Графът, който сме избрали в този епизод, е от филмът «Социалната мрежа». Сцената ни показва как ще бъде разпределен бизнесът между съдружниците. Обърнете внимание на сбора от процентите. That represents a 34.4% ownership share. You should know that Mark has already taken his percentage from 60 down to 51. Dustin Moskowitz owns 6.81%, Sean Parker 6.47%, and Peter Thiel 7%. Would you like to use my pen? Може би вместо да му предлага химикалка, е по-добре да използва калкулатор. Кадърът, който ви показахме в предишното предаване, беше от хитовият филм «Криминале» на Куентин Тарантино с участието на Джон Траволта и Брус Уилис. Победителят от днешната ни загадка е Марина Драгомирецка. Здравей, Марина! Здрасти, Роза. Много ми е приятно. На мен също. Би ли споделила с какво се занимаваш? В момента завършвам магистратурата си по тон режисура в Софийския университет и съм джаз изпълнител. Това е чудесно. Като победител в загадката ни, ти имаш възможността да избереш един филм, който документираме. Кой си избра? Ами това е филма Notting Hill на сценариста Ричард Къртис и на режисьора Роджер Мичел. И го избрах, защото е един от, може би, най-любимите ми филми, които гледам винаги с удоволствие. Супер! Кое точно те впечатли в филма? Ами, може би самата история, която е обикновената история на един човек, който продава книги в Notting Hill, Уилям Такър, в ролята Хю Грант, който случайно среща актрисата Ана Скот, която се играе от Джулия Робъртс. И там се завърта една много красива любовна история. Която е любимка и на всички. Коя е любима сцена, която се сещаш и би искала да ни разкажеш накратко? Ами те са много, но конкретно се сещам за една сцена, в която Спайк, съквартиранта на Уилям Такър, иска да си избере облекло, с което да излезе на среща с момиче. И тъй като той няма чисти дрехи, излиза с всевъзможни костюми и в последния момент излиза с една бяла тениска, на която пише на български: "Ти си най-невероятната жена на света." И Хю Грант казва: "Да, това е тениската, страхотна е." И в момента, в който Спайк се обръща, отзад пише: "Би ли си легнала с мен?" Да. Това е много забавна сцена, точно този филм. По повод това, че филма е спечелил много награди, би ли коментирала нещо? Ами, това е филм, който е спечелил наградата BAFTA и е номиниран в още 2 категории, включително British, категорията за британска комедия и британската награда за саундтрак. В случая много добра работа е свършил композитора Тревър Джонс, който е автор всъщност на подбора на песните. Тъй като се занимаваш с музика, предполагам не само и саундтрак. Те интересува целият филм.
и може да говориш много още за него. Да. Ние обаче искаме да разберем, харесва ли ти като цяло нашето предаване и би ли го гледала с интерес? Разбира се, даже съм ви фен в Фейсбук. Това е чудесно. Да, и изключително много ми харесват кратките истории, които давате за актьори, за конкретни филми. И това е нещо, което не намирам в други предавания, които имат такава насоченост. Стараем се да представяме такива интересни факти за всички актьори и ще продължим да го правим и за в бъдеще. Много ти благодаря, че беше наш гост. Се надявам да продължаваш да следиш нашите епизоди. С удоволствие, всичко добро. Благодарим. I live in Notting Hill, you live in Beverly Hills. Everyone in the world knows who you are. I'm also just a girl standing in front of a boy, asking him to love her. In a place called Notting Hill. Загадката ни този път е да познаете от кой известен филм е следният кадър. Победителят ще получи тениска с логото на Светът на филмите. Отговорите си може да ни изпращате като лично съобщение на Фейсбук страницата ни. Ако сте стигнали до тук, значи поне малко сме грабнали вниманието и интереса ви. За да ни помогнете да продължим развитието си в правилната посока, оставете вашите коментари и препоръки на нашата Фейсбук страница. Благодарим ви за подкрепата!